ученци. Да, здравейте. Не сме се виждали от много време. Здравейте. Забравили сте ме сигурно. Да. Представи ме. Не, ти се представи. Да, бе, аз. Един Аз за много- миналото видео те Много представих. много известен блогър. Да. Сега ще сложим ето тук профила. Да. Какво правим? Чакаме на гарата. Чакаме на гарата. Това е първо видео Ма от така, то много така ли време. се снима от гушата ми? Ми да. Така по-добре. И съм свикнал с камерата, с телефона. Знаете ли колко работи има, които сте пропуснали за тези месеци? Колко да кажеш, че Само, си точно две открил- работи. Че съм си взел нов телефон и че съм приятел в университет. Нищо друго. Но да, това ще си говорим по-нататък в видеото. И не сега какво правим? Чакаме си един влак. Един влак. Един Всъщност влак. чакаме два влака едновременно. Единият ще го изпусна. Да. Всъщност влакът, в който трябва да отидем, за да хванем другия влак, има закъснение. Каква добре стабилизираща камера. Доволен съм. Да, иначе пътуваме до Велинград за 2 нощувки, 3 дена. Дай да видим. Къде ще Чакай, стигнем? чакай. 20 минути. Първи глав, 20 минути след късне. Супер. Аз ти казах, че ще стигнем до 40. Ще отидем Уж да... чакала те сме линейката. Така ли? Така казаха. Ами да, защото без това нашите билети са като скачени. Знаят, че има... Уж чака. Да. Просто трябва да сме много експедитивни. Във влака, да. Не във влака. Слизаме и веднага намираме го. Еми, те са Газ. тесни линейки. Те Цък, са. цък, цък. Айде. Не, на септември гарата е голяма. Да. Еми, да. Общо взето. Айде. Чао, ще се виждаме скоро. Скоро. Making raindrop, tick tock, non-stop. Another strings of my heart again. Losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna. Someone get me over it. Losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna. Someone get me over it. Making raindrop, tick tock, non-stop. Another strings of my heart again. Losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna. Someone get me over it. Честно линейки сме вече. Мале, как музика? Той е двамата. Да. Доволна ли си? Как да не съм? Доволна съм. Да. И така. По-здравно има нещо хубаво за снимане. Да се снимам като кифа на огледало. Иначе стигнахме Лия до тоалетна и сега след малко ще сложа примерно някакви кадри как изглежда. Реално се води Airbnb и така. Те ще поразгледаме горе-долу къде ще спим, къде няма да спим и сигурно ще излезнем. Иначе да. Ето го телефончето. Така е отворено. Стига сме справени на суетни. И така. Иначе сме за 2-3 дена в Велинград. Малко като почивка не, но по-скоро като разходка. И така, сега ще видим какво ще решим. Дали ще излезнем някъде или ще се разходим и самия град. И ето го румтура на Airbnb-то. Имаме тоалетна, кухня, всекидневна, 2 спални. Като цяло експириенсът беше доста добър. Всичко беше чистичко подредено, на хубаво място. Беше така уютно направено и слизайки от вратата се озоваваш директно на главното на Велинград, което беше бонус. Ето ни. Правим някаква екопотека. Ти няма да издържиш експратека. Се издържа. Изморил съм сега това с пиците. Надали някой ще го гледа. Що? Еми, защото без това преди алгоритъма на не повече от 100 човека. Сега с пауза. Всички, които гледат, да напишат хаштаг. Чакай да помисля. Брендът. Хаштаг Мишо екопатеката. Удрах се. Иначе да. Да започнем с новите неща. Сега сме юли месец. Той не е, че друго ма имитира кравичките отдолу. Абсолютно. Обаче този телефон е тежък.
Умалявам яркост. Той до сега направо С лекия iPhone. плува в езеро, скача, паркур прави, по хлебите. Сега се подигравай. 20 кг на гръб. Десет. Носи ме и мене по едно време. Абсолютно. Този телефон го размаза. Да. Иначе новите неща, освен че то да правя клипчета, ще са просто така за мое си удоволствие. Но от есен, 16 септември, почвам и аз университетския живот, като е там онази госпожица. Само че аз съм си. Да, надали. Между наистина. Значи, това, което научих в университета, това даже не го казвам и за моя канал, май. Но тук ще го кажа. За всички, които почват да знаете, ще научите, че нервните кризи приключват по някое време. Че няма вечна нервна криза. Да. Еми аз ще видя да е. Живот и здраве. Почвам медицина в Пловдив. Така че ще видим. Там са повече нервните кризи. Предполагам. Но да, каквото е. А сега, понеже следва на горнище, спирам да снимам и почвам да дишам тежко. Не се смей. 100% последно още веднъж. Да, чао! Се до някакво малко връхче на планината. И сега ще сложа тук карта. И така, сега ще сложим един камък. Ето тук някъде. И така, после малко да поседим. Е там на беседката, където е знамето. И ще да се приберем, да се изкъпем. И да отидем на... Да изпълним мечтата на Миша. Да, Да яде тератори пържола. да. Тя ще ми прати един клип, ще го сложим тук. И така, общо взето. Бива добре. Ти доволна ли си? Доволна съм. Да, Аз много обичам да се катера. да. Защото има имуна. Но, Само по яко потехи върват. еми, те навсякъде. И така. Айде. Коза трябваше да кажеш. Не. Защото може майка ти да гледа и ще стане лошо. А то в маймуна е толкова мило. Маймун е по-добре. Маймунче е сладко. Сега ще ти кажа козелче. Козличка. Козелче. Козличка. Айде. Ха! А тебе. Айде го снимам. Я обясни. Има ли сладко влийка с дупка и си вкарали главата? Сега сложим снимка тук. Ами, пишете, ако някой е 0,4 или малко по-голям, дали сте имали като малки на плажовете такива хавлийки, където си с дупка на главата. Аз никога съм нямала, но обаче мисля, че след нашето поколение, след нашия набор, станаха, мисля, че много известни. Може. Аз не съм имал. Иначе вече към 9 часа изкъпахме се, оправихме се. Не. И сега търсим да седнем някъде. Ето към... да, Алиби се казва. И ще видим. Но то вътре като гледаме е празно. Каже да се натъпчем, поне аз. Там Там няма нищо, но там приключи. Ами добре, да. И не останахме доволни. Реално е като кюб бара в Капана. Как сме я направо? Ми направо ти е. Сигурно. Оф. Ма няма нищо, после ще го обърнеш на обработка. Та да, е като кюб бара в Пловдив е, само че с ниски столчета. Абе, като наргиле баре. Като наргиле бар без... Без наргилета. Да. Сега отиваме към един друг, който, честно казано, Това ли пица? ами пица и буквата не му свети. Ма това май не е ли тип каравана? Не бе, пише ресторант, Стария орех. Аз не го виждам. Значи вече ще си взимаме първо менюто отвънка и тогава. Да, Както не правихме, така се прави. да не сядаме. Ама да, много тъпо. Имаше хапки, принцеси и кашкавалени и моцарелени работи. Беше като Екскалибур менюто. Да. А сега да дойдем и да ядем пък някакви бокуци, аз не съм много за. Сега, не да знам. Не че ядем чия и Не, говоря ти, че не някакви пълни и гадни. Да, ресторант е. Да. Сега ще видим. Да. Да, седнахме в този Стар орех. Менюто е по-добро. Али търси... Я кажи какво търси, ако можеш. Хора.
една супер известна, неизвестна, ама супер разпознаваема песен. И съм сигурна, че София Рафаели, гимнастичката, играеше на нея. И почвам да проверявам, защото аз знам, че тя играе на тая песен, обаче не мога да сета кой уред и на коя година. И почнах и не мога да го намеря и чат GPT ми каза 2023 обръч, а пък то няма нищо общо. Пък не искам да питам Милена, защото ти трябва да я знам тая песен. Ама да, ли са тая? Коя беше песента? Ми... Ако напишеш името на песента и... И тази. Аз просто много да я чуя. Да. Ленфер Да. или Лумфер. Може би Лумфер. Напишеш ли тук? Защо не пишеш? Името на гимнастичка. София Лумфер. Да. Добре, айде. Глупости. Абе, няма. Покривките са малко мръсни, ама да ще го преживея. Виж? И какво е това? Това е гала. Коя гала? Ми някаква гала, не е духалки, да видим духалки. Не е това. Ще седим. Да. За първи път да дойде в буркан с лепенка на вкуса, да съм си избрал. Мисля, че в Канада може да си сипем двамата. Неща се впечатляваш. Буркан за... Както и да е. Да. Респирай, за да моля да ми дадеш вода. Вода да ти е? В влогър. И вече... Снимал от колко време и вече... Наваксвам. И да, салатите. Много добре изглежда. Неща. Да. Аз ще имам. Не знам дали се вижда. Вижда ли се? Само ти се виждаш. Да, прибрахме се. Хапнахме доста доволно. Единственото... Така и ти горе-долу се виждаш. Да, ама ти не се виждаш. Добре, говори там. Да, единственото кофти нещо беше, че покривката мръсна и че всичко е топ. Останахме последни. Тук доста рано затваря всичко. То беше 10:30 да има. Бая рано. Въпреки, че за кварталния ресторант сигурно става. Добре, стига изпадай в подробности. Що? Ти като изпадаш? За кварталния ресторант. Да. Добре. Беше добре, наядох се. Добре ли е също? Ти доста добре си хапнал според мен. Нещо искаш да ми кажеш? Не, надявам се да се наял. Да. Дали? Да. 100%. Добре. Иначе да, лека нощ. Кът от тука. Иначе да. И това ли беше, наядохме се и лека нощ? Какво друго? Сега ще гледаме и какво ще гледаме? Къде отива камерата? Ще гледаме диви и красиви. Мишо твърди, че иска. Аз не съм го накарала. Не, изобщо. Не съм го накарала. Изобщо, така че... Добре, няма да го гледаме. Ще го гледаме, бе? Няма да го гледаме. Ще го гледаме. Може би това е по-добре обърнат. Сериозно ли? Да. Добре, ще го гледаме. Точно така. Лека нощ. Лека нощ. Добро утро. Добро утро. Някой не иска да става. Аз искам да ставам, ама мързи. Да. Така ли? Къде ще ходим днес? На Елбрус. Що се криеш? Защото съм неприятна. Чак пък. На басейн. На Елбрус, кажи го по-така да се чуват хората. На Елбрус. Да се направим на модерни. Шакатери. Катерим ли? Елбрус е връх. Да, ама тук не е нагоре. Май, надявам се. След вчера... Да бе, знам, ама надявам се до басейна да не е нагоре. Да, както си. Хайде да ставаме. Какво? Нищо. Ето я, спящата красавица. Ваш. Изпъница красавица. Както разбрахме преди малко, ще ходим на Елбрус. И... сърбиме се. И така. Аз ще закуся кафе с сок и бисквити Орео. Тоест, може би без бисквити, само кафето и сока.
И така, ще се поуправим. Бански Карпи и ще отидем. То мисля, че не е много далеч. Около 20 на минути пеша. И така, ще видим докога ще седим. И след до обеда, може би, ще отидем към този парк Клептуза, който е с езеро. И така, общо взето, добре беше спането, в смисъл нормално. Като за първи път експириенс с Airbnb, супер. Жената, която го дава, също много точна, вътре си е много добре направено. Всичко си има. Машина, тук е оставя някакви работи. Супер, в смисъл доволно. Поне това беше, в смисъл и на двама ни притеснението дали ще е това, което реално е на снимките. И така, входът е нормален български вход. Не е много хубав, но пак бива. Така че единствено това. Иначе разположението е топ. В смисъл излизаш, пресичаш улицата и си на главничката, което е, нали, предимство в центъра на града си. И така, айде, че стана минута и половина, пък даже повече. Така че чао! Така ли? Да. Тръгнахме иначе. Добро утро. За втори път. Вече някой не е толкова сънен. Не е толкова сънен. А вървим и имаме около 15 минути до този хотел. Който е комплекс. Ние казахме. Така, да. Предполагам. Ето е общо. Нищо интересно. Така, нещо да кажеш? Как са ти впечатленията? Кои как? Впечатленията за сега? Добре, си ми купих си шапка. Да. Купи си шапка детенцето. За басейна, защото няма. Да. И така, от Airbnb това с одеве говорих ти докато беше в банята. Какво ти е мнението? Добро. Никой не ни ограби предишното. Така че, Да, какво повече мога да искам? абсолютно. Да, не е лошо. Айде след малко от басейна. Има и пързалки. Басейна. Някой си оправя кърпата. Не е много пълно. Хубаво. И така. Как ти харесва ли? Спадам? Да. Ами Браво. за сега да, ще видим водата как е. Изглежда окей, Добре. не е малък басейна, няма много хора. За Така сега, че да. се надявам да... То май е рано, да, 11 часа за басейн. Да, то не е рано изобщо. Хората по-рано ходят даже. Така че да. Така? Айде. Ето е русалката. Как си? Добре, супер. Доволна ли си? Да. Водата е добре. То е едно басейнче, да? И през... да, не е малко. Супер. После може да се пуснем през тази синята. Ако можем да. Някой се разплока. Много ми е приятно. Супер. Ето това е. Релакс. Айде. Да. Така ли? Да, повторих хиляда пъти да кажеш, че е някаква страшна тарифа вече. За взима снимки. Да. Иначе Ти да. имаш ли вече? Да. Здрасти, какво направихме току-що? Пускахме Да. Нищо да ти си говори, пускахме се и на тези пързалки. синята два пъти. Два Беше пъти. много готино, май колко съм рошила. Да, яко. Бързо, особено при мен. Втория път при мен беше бързо, първия път беше малко не. Еми то да. Виж не колко бавно се приземи. Детенце. То и аз бях като си аз седя на пояса и то просто ме пуска във водата. Нито се обърнах, нито нищо седа и после трябваше сама да се набирам на пояса, за да се изкарам. Това гърба ще го боли, дето Направи скочи. шаут. Да. Направи и полусалото. Еми. Да. Ами аз особено като се заселят с гръб и се приземявам директно във водата. Да. Но да, пак е яко. Сега ще съхнем, ще ходим да ядем. Да, малко. Обяд. Ските палци да има принцеса без кашкавал. Да. И така. После искаме там на нея деца водните шезлонги, дето уж. Аз мога да те снимам. Не. Мен май да носят такива. Ето то дали във водата или там. Не, на това съм попряна. Аз сега се опирам. Ще видим, да. И така. Айде да съхнем. Искаш нещо да... Не. Чакай, че съм зумнал малко повече. Ужас.